Какво правите, гайс? Днешното видео, как сте разбрали от заглавието, ще играем на Steel Brainrot. Който иска трейд, да пише. Ето сега ще ви покажа какво имам в Steel Brainrot. Ето. Само да влеза, че малко ми бъги. Чакай, ще чета другаде. Ето, тук няма буква. Добре, дай ми буква. Чакай да видим какво. Оркале, кетобат. Да, бе, да. Как кетобат кепат? Аз съм малко. Виж, 6-7, който иска трейд. Ето. Чуй къде е всичко. Защо не ми става? Те са ми слабите, ама тук са ми големите. Така че, който иска трейд? 90 мля. 16. Пишете, ако искате трейд. Аз приемам в моя сервер. Първи взимам. Ако е повече, аз съм първи. Ако то, който, например, той ми дава кипът, например, или аз му давам два, той взима първи. Правим заедно. И другото, порядкото. Мен ме сканах, имах мани пъти. Трейд. Можете да играете никъмя едва. Вики Уе, без маймунката. Вики Уе 1, 2, 3. С двето. Е такъв скин съм. Impossible. Му играме на други игри. Чакай сега ще лежно. Чакай се пуска на много яка игра. Грода е много тъпа. Чай, че трябва да се актуализирам. И тук му прави трейд. Къде си искате му прави трейд? Ето. Пазал е. What the hell? Please do it. Кому стана с базата? Кому стана с базата, бе? То как е вип? Пос. Басилио. Много лесни тия босове, бе. Какво го създават? Който искаш му го гифне на този. Колко пари? Едно кап. Не ми трябва. Трябва ли тилате? Please, бате.
give ми нещо, аз съм беден. Имам брикос, дебикос, бомбикос. Кой ме зареби, никой не го на нищо. Не, няма го слагам батите. Имам ли някакъв секрет? Лошик 7. Точно 5. Yes. Колко ми трябва? Пито бипо. Не. Карама, матумто. Тук е малко тъпо. Чуваш ли са? Чуваме ли са? Ще игра на... Чай да видим някой... Не, чакай, бърках се. Ако ме чувате... Значи му паси. Това да знаете, че малко съм слаб на тази игра. Да знаете. Нима хейтите. Слаб съм на тази игра. Ето, виждате ли, бе? Тъпи ми скин заради... Коя е тази, бе? Коя е тази? 100... Това да не е една от навики. Лайкнете видеото. Старая съм много за тия видеа. Тук съм падал 1000 пъти. Така че, моля ви, ишли са да сплина някой. Мале, колко ме очаква, бате. Сабскрайбнете ма. Моля, пишете долу в коментар. Умрах почти. Моля, пишете долу в коментарите как да си направя лайв. Имам 200 абоната. Как да си направя лайв. Че не разбирам. Ще умра, бе. Те ще напиша на тази купра и тук. Ще напиша. Не, няма пиша. Не, ще напиша. Нещо ще пишат. О, че малко ще са хилна. Докато стоя ще пиша нещо. Ламата. Ай. Преди беше по-лесно. Не, тук също. Как го минах, бе. В фаза малко ще да пана, не знам как не съм го минах. Тук е по-лесно, колкото. Ето тук един път паднах, защото са... вече не падам. Напоследък няма толкова много... вече има едно. Чек съм да взема монетата. Та игра малко тъпо, чакай. Ще се опитам до края да мина. Добре, левка. Чао от мене.